Легендата на френското кино Катрин Деньов предлага туалетите си от дизайнера Ив Сен Лоран на търг. Аукционът е планиран за идната седмица в Париж. Приятелството между Деньов и Сен Лоран е едно от най-обсъжданите в светския елит на Франция през последните десетилетия. На всяко ревю на дизайнера красавицата е на първия ред, а след поклона пред публиката той идва и целува Катрин по бузата. Затова и този търг е преди всичко емоционален за актрисата. Мисля, че приятелството между Ив Сен Лоран и Катрин Деньов е истинска любовна история, продължила 40 години. Тя е била до него във всички важни моменти от кариерата му на първия ред. Тя е на всички снимки и държи ръката му, а той от своя страна и дава сила, защото тя е споделяла, че да носиш негови туалети е все едно да си с броня. На колекционерите ще бъдат предложени около 300 лота, сред които фигурират най-вече уникати, ушити специално за Деньов. Костюми, пълта, рокли, аксесуари и бижута са сред уникалните находки в колекцията на иконата. Стигна се до този търг, когато Деньов осъзна, че няма толкова големи помещения в Париж, които да поберат всички дрехи. Трябваше да реши, ще ги складира ли или ще ги продаде. Тя ми се обади и го реши. Ив Сен Лоран продължава да се грижи за гардероба на Катрин Деньов в продължение на 4 десетилетия до смъртта му през 2008 година.